има. Хайде. Видео правиш, нали? А? После ще пратим у Булгарско. Айде! Хопа! Колко кила има? Па има 20. Айде, ради уво, нали? Айде. Уха! Уха! Айде, медо! Майстор е майстор. Майстор е, Не, майстор, прави майстор. Айде. Айде, медо, бебе! Бебе! Айде, скъпа! Ради, после ще пратим на Булгарско да гледа. Evo moj drug Jackie ima da vidi Да? da li ima kod njega ovaka vrsta šarana. Къде? Slovenija. Ради, клип медо. Видео. Evo, majstori su tu. Да. Майстори tu, от име? Nažalost, Само майстори. Ама Рамадан майстор. Он само попие пиво. Kaži gdje ti je udica završila. Води се отиде у вода на 150 км, 150 метра. После с дюшек съм отишъл да вади. Moraš da je hraniš sada. Да пратим оно по това Америка. Pričaj na bugarski isto. И на българско ще пратим и на Америка. Pa pričaj malo i na bugarski da te mogu razumjeti. Те ще ме разбират, бе. Как да не ме разбират, така видят така буца. Глед какво става. Па цяло вече сме замъчили. Това се вика парче. Аз ги държа, мога сега. Па ако трябва да загасиме кружката, по-добре да се вижда, а? Dobro, dobro. Jeste da ga vidjeli, bre. Но изведнъж щеш да е по-добре да се снимаме. Как нямаше там фотоапарат? Да идем и там, медо. Там ще идем и ще го пуснеме. Там ще идем и ще го пуснеме обратно. Няма смисъл да го разваляме такава хубава риба. Друг път кога да думаме, до година пак мога да го фаниме. Че да буде по... Да сложиме чип тука. Тако, пръстен. Това ми умаляха ръцете, бе. Айде, пусти на малко да се съживи пак и после обратно ще завират.